Снимаме! Това е той. Видеоклип. Това съм аз. Вижте от неговия телефон, ако се вижда. Аз в момента качвам част номер 1, а тя снима част номер 2. И за това ще ви покажа великата пейка. Това е великата пейка. Никога не може да паднеш от тук. Ма никога. Но с това ние сме я кръстили великата пейка. И може да не сте виждали такава странна пейка, но тя е с оплътени платна. Кафявичка е, тъмно кафяво. Ето малка част от парка. Ето. И так. Симонка да слагаме описание. И той слага описание и аз слагам. Може да гледате клипчетата ми. Днес ще снимам какво има на телефона ми. И да. Ето го, стои на телефона. Сега искаш ли да снимаме какво имаме на телефоните си? Не. Добре. Аз вече качвам първа част. Аз втора. След 15-20 минути. На мен цяла нощ аз заспах и то на сутринта им беше заредено. И затова аз отивам да се люлея и тя ще ми снима. И да. Сега ще ви покажа една дете каква косачка държи на друга страна. Вече го качвам. Вече го качвам. Сега пак ще снимаме клип. Евентуално ще снимам някакъв клип, но още не знам какъв. Може би от срещната страна има повече слънце. Не знам дали нещо ще се види, защото на сянка е много по-добре. Ето. Минах през скал. Жива съм. Не съм преодоляла нищо. Купчина листа. Ето моят outfit of the day. Диадемката от Англия. Почти всичките диадеми са ми от Англия. Ще ви показвам в този фон. Диадемата е мека и е на Minnie Mouse. Outfit of the day. Униформата с папионка, блузка, коса. Да, коса. И полата ми. Плат номер 10. Червените чорапки и обувките. Ще ви ги покажа. Ей, гледай, така ще тук от парзалката и аз ще направя селфи. Предпочитате селфи или клип? Пише долу в коментарите. Селфи. Юху! Като деца малки се спускаме по парзалките. Ето. Качваме 0%. Нямаш интернет. Имам, бежичен. Ето ми го телефона. Ако знаете GTA, в момента картинката ми е на GTA. Ето вижте ми обувките. Свечки, неговите маратонки. Панталони, тениска и коса и телефон. Сега ще ме спуснеш ли по парзалката? Не, аз ще се спусна. Така. Селфи! Качваме се по парзалката. Малко ме е страх. Но трябва да снимаме клипче. Ой, колко е топличко. Това е топло парзал. Натъртих се цялата. И ля-та-та-та-та! Сега да видим той как се спуска.